Горделивке, Горделивке, хайде, ела танцувай с нас, хайде, ела, ела. Колко е хубаво на тази полянка. Къде си, ела, ела. Ей, къде е пък тази Горделивка сега? Ела насам, ела да видиш. Не искам да танцувам с вас. Какво сте се развикали? Хайде да си играем, виж колко е хубаво тук. Не искам да играя с вас. Не искам, идете на друга полянка. Ама защо говориш такива неща? Нали искаме да танцуваме, да се веселим? Не, напуснете полянката. Тя е само моя тази полянка. Защо така говориш, Горделивки? Защо тази полянка е на всички? Не, тя е само моя, искам да бъда сама. Отивайте си, самичка ще си играя, не ми трябвате. Защо така говориш, Горделивки? Знаеш ли колко е опасно тук? Тук на полянката има едно страшилище. Искам да остана сама, не ме интересува никакво страшилище. Ама защо говориш това, Горделивки? Ти знаеш ли колко е опасно? Какво може да ми се случи? Какво е това страшилище? Ами то е едно такова страшилище, едно никакво. Аз не го виждам никъде. Какво е то? Къде е? Ами то е, нали ти казахме, едно страшно такова, космато. Ами мен въобще не ме е страх. Отивайте си. Не ме е страх, искам да остана сама. Искам, никак Велю, ще ме плашат с никак Велю. Горделивки, защо си толкова лоша? Такава си красива, хубава, а каква си горделива. Тогава да си отиваме. Довиждане. Довиждане. Какво ме плашат с този никак Велю? Страшилище. Аз пък не съм страхлива. Мен не ме е страх. Да, защо пък да ме е страх? Тук съм си избрала да си остана сама на полянката. Да, всички да си отиват и никой не искам да идва тук. Да, казвам им довиждане, не ги искам аз тях. Ще си играя самичка, ето така, насам, натам. Ще си играя самичка и никой да не идва при мен. Да. Колко е хубаво, когато съм сама, а сега идва някой. Квак, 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 квак. Горделивке, квак. Какво има, жабо? Квак, квак. Горделивке, искаш ли ние да си направим един дует? Ти ще пееш първи глас, а пък аз ще квакам. Квак, квак, квак. Какво е това? Да квакам. Аз не мога да квакам. Не искам да квакам с теб. Не ми се квака. Ама съвсем лесно. Ето виж, квак, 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 квак. Никак не е лесно и не ми харесва. Не искам да квакам с теб. Ама ако искаш, като си изпеем песничката квак, квак, ще ти кажа една игра. Не искам да играя с теб, жабо. Разбра ли? Тази полянка е само моя и за това ти сега си отивай. Как може така? Квак, квак, тази полянка е на всички. На всички. Не е на всички. Тя е само моя. Веднага напусни. Не искам да играя с теб. Какво приказваш? Не те ли е страх? Не те ли е страх от никак Велю? Тук има едно страшилище. Всички се плашат от него. Олеле, квак, квак. Знаеш ли колко е страшно? И ти ли ще ми говориш за никак Велю? Всички ми говорят за никак Велю. Значи ти знаеш квак, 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 квак. Той е много страшно страшилище. Не трябва да оставаш сама. Искам да остана сама. Отивай си. Казах ти вече, че искам да остана сама на полянката и това е. Стига си ми квакал. Квак, квак, що ми искаш, пък тогава аз ще си отивам. Ще си отивам тогава. Довиждане ти казвам. Довиждане. Хайде, казах ти и аз. Довиждане, квак, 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 квак. Добре, че останах сама. Сега пък. Кукуриго, кукуриго. Горделивке, здравей, Горделивке, кукуриго. Какво има, Петло? Кукуриго, ко-ко-ко. Какво има, казвай бързо. Горделивке, искаш ли да играем на една игра? Горделивке, аз ще се скрия някъде и ще казвам А аз какво ще правя? Ти ще ме търсиш, Горделивке. Като каже кукуриго, ти ще ме търсиш. Каква пък игра е това? Не, я харесвам тази игра.
Не, харесва ми, не искам да играя с теб. Не искам. Не искам да играя с теб. Не искам да играя с никого. Не разбрали? Не разбрали, че искам да остана съвсем сама? Кокорего, защо оставаш самичка? Ти знаеш ли, че има едно страшилище? Кокорего, олеле, то е едно страшно, се казва Никаквелю. Ой, ти ли ще ме плашиш с Никаквелю? Аз пък не се страхувам. Всички ме плашат, но аз не се страхувам. А ти си отивай си. Кокорего, тогава аз те оставям, щом си такава. Довиждане. Довиждане, махай се от тук. Довиждане, отивам си. Пак останах самичка и така искам. Така искам. Добре, че си отиде. Най-после си останах сама на полянката. Мога да си танцувам. Ей, ето така. Ето тъй. Насам. Натам. Ей, добре, че съм самичка. Ей. Црррр, Горделивке! Горделивке, защо си сама на полянката? Винаги някой идва. Не мога да остана сама. Сега пък кой ли е? Цър, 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 цър. Горделивке! Здравей! Здравей, Мишко. Горделивке, знаеш ли, предлагам ти да си играем на една игра. И ти ли ми предлагаш игра? Ами, ето така, ще играем на пазар. Аз ще съм продавачка, ти ще си купувачка, ако искаш. Какво ще измислиш сега да играем на пазар? Тази игра не е интересна. Знаеш ли колко е интересно? Ще си купуваме разни неща и ще си продаваме. Не искам да играя на тази игра, нито да ходя на пазар, нито да купувам. Защо така говориш, Горделивке? Искаш да останеш сама, така ли? Искам да остана сама. Казвам, искам да съм сама. Всички ми говорят за някакъв Никаквелю. Ами да, то е едно страшилище такова, оле-ле, едно страшилище. Ти толкова ли си страхлива? Веднага ме остави сама, защото аз не съм страхлива като теб. Значи така, не искаш да играеш с мен, така ли? Тогава си отивам. Довиждане. Отивай си, отивай си. Ще си отивам, щом като не искаш да играеш с мен. Хубава, пък лоша. Не си добра. Добре, да не съм добра. Не съм добра, но съм хубава, а ти пък не си хубава. Ще си отивам тогава и ще те оставя самичка. Довиждане. Отиде си и тя. Добре, че си отиде. Ама... Горделивке! Здравей, Горделивке! Здравей, Калинке! Ти сега искаш ли нещо? Горделивке, искаш ли да си играем на една игра? Какво пък сега? И ти ли искаш да си играеш? Ами ако искаш да си играем на моята игра, всички искат да знаят на къде ще се оженят и казват: Калинке, малинке, на къде ще се оженя, покажи ми пътя. И аз го показвам насам, натам, ето го пътя насам, ето го пътя натам. Разбира се, искаш ли с мен да играеш? Не искам да играя. Насам, натам не искам. Искам да си остана сама. Ти можеш да си отиваш, защото тази полянка е моя. Ма как можеш да говориш това нещо? Значи не искаш да играеш с мен? Тази полянка е на всички. Не, аз съм си я харесала само за мен. Ама защо така, Горделивке? Тази полянка трябва да бъде на всички приятели. Не, аз нямам приятели. Аз не искам да имам приятели. Искам да съм сама, ето така. И аз мога ето така, насам, натам. Ами хайде заедно, насам, натам. Не, аз не искам. Отивай си, не искам да играя с теб. Щом като не искаш, аз наистина тогава ще си отивам, а пък ти като останеш сама тук и можеш да дойде Никаквелю. Хайде да отивай си. Да, отивам си. Тръгвам си. Довиждане. Отиде си най-после. Отиде си и аз останах на полянката съвсем самичка. Здравей, Горделивке. Страшило, плашило. Какво искаш? Аз не съм страшило. Аз съм хвърчило. Искам да си играя с теб. Какво пък сега? И ти ли ще си играеш?
Да, много те харесвам, горделивке. Искам да си хвърчим заедно, насам, натам, нависоко. На високо, на ниско. Не искам да играя с теб. Ей, на всички казвам, че полянката е моя. О, искаш да останеш сама. А не знаеш ли какво има на полянката? Че какво има толкова? Аз като хвърча нависоко и виждам едно страшилище, което идва на полянката и всички животинки се плашат от него. Той иска да ги доближи, а те бягат. Знам, всички ме плашат. Това е някакъв си никак Велю. Да, точно така. Затова не трябва да оставаш сама. Мен не ме е страх, защото аз хвърча нависоко, а ти не можеш толкова нависоко като мен, нали? Пък мен не ме е страх и на високо и на ниско не ме е страх. Отивай си, отлитай и не искам повече да говоря за никак велювци. Щом искаш да останеш сама, аз ще те оставя сама. Довиждане, довиждане. Довиждане, горделивке. Стига вече, казах ти. Ето, останах си сама. Сега пак ще си танцувам, ще си играя, най-после сама. Колко е хубаво, ами въобще не е страшно. Разбира се, че не е страшно. Ето така, няма да ми показват пътя, няма да играя на продавачи, не искам да кукуригам, не искам да квакам. Да. Заваля дъжд. Не обичам, когато вали. Не обичам, когато вали дъжд. Колко е лошо. Ами ще ми намокри. Ама съвсем ще ме намокри. Направо ми намокри крилцата. Ами сега. Олеле. Ами аз не мога да летя. Аз съвсем не мога да летя с мокри крилца. Не мога с мокри крилца. Тум, аз съм никак Велю. Тум, турум, тум. Каква хубава полянка. Турум, каква полянка. Аз съм никак Велю. А това трябва да е Пеперутка, горделивата Пеперутка. Дано и тя не се оплаши от мен. Всички животни се плашат от мен, защото мислят, че съм лош. А аз съм добър, само че съм грозен. Аз съм грозен, но имам добро сърце и искам да имам приятели. Искам да си играя с тях, а те се плашат и бягат. Колко искам да имам приятели! Колко е хубаво да имаш приятели, когато те си играят заедно. Толкова им завиждам, доближавам се до тях, а те бягат. Има една красива, горделива Пеперутка. Но това е тя, горделивка. Олеле, ти ли си никак Велю? Аз съм никак Велю. Махай се от тук, олеле. Чакай, горделивке, не дай да бягаш от мен. Аз не мога да бягам, защото дъжда ми намокри крилцата. На мокрите крилцата, така ли? Не знам какво да правя сега. Не знам, ти нали не си лош? Аз ще ти помогна. Как ще ми помогнеш ти? Ами сега ще видиш, ела до мен, не се бой. Ела, стъпи отгоре, аз ще те полюлея малко и така ще ти изсъхнат крилцата. Ела. Добре, да опитам. Хайде, ето така, ето сега. Започваме насам, ето така. Дръж се здраво, дръж се. Знаеш ли, че започват да ни съхват крилцата? Ама разбира се, още малко така. Хайде. Ами, пак мога да летя. Благодаря ти много. Много се радвам, че ти помогнах. Видя ли колко е хубаво, когато човек има приятел? Да, ти ме спаси.
И аз искам да бъда като теб добра. Ти си добър, нищо, че си грозен. Така като те гледам, даже ми се струваш хубав. О, аз знам, че не съм хубавец, но много обичам да имам приятели, да играя с вас. Не трябва да се плашите от мен. И мен вече не ме е страх от теб. И знаеш ли, ще трябва да извикам моите приятелки, пеперутките, и да потанцуваме с тях. На всички искам да кажа. О, ще ги извикаш и ще им кажеш, че искам да съм приятел с тях, нали? Разбира се, че ще им кажа. Да, и ще ги извикам сега да си играем. Ей, виждате ли, сестрички, никак Велю е толкова добър. Хайде да потанцуваме заедно. Добре, добре, горделивки, ей, да потанцуваме заедно. Насам, натам. Ей, че е хубаво. Че е хубаво. О, че е хубаво на полянката. Да, да, всички заедно ще танцуваме. Да, и ще бъдем винаги приятели. Ехо, да извикаме всички, да извикаме и другите животинки. Насам, насам, приятели! Хайде, насам! Ей, че е весело! Тррр, колко е хубаво! Кокориго! О, колко се радвам, че всички сме заедно.